Здравейте всички от VBOX, аз съм Ultimate 3455 и продължавам с минаването на квестовете от лола. И докато минавах един от квестовете, вижте какво намерих. Това е Deathwing. Ако не знаете кой е Deathwing, това е последния бос от Катаклизъм. Най-трудния. Вижте колко милиона кръв. Има 858 милиона кръв. И това е някакъв квест с този дядка. Трябваше да чупя тези камъни и докато ги чупих и стигна до Deathwing. Виждате, той не ме напада, стои с на едно място. Аз му мисля, но доджа много ясно. Надявам се да сте видели това как го изритах в лицето. Да, много откачен квест. Вече съм 47 левел. И това беше това, което исках да покажа от това видео. Надявам се да ви е харесало и да сте разбрали как да стигнете до него. Ето, това е мапа, на който се намира боса. И като вземете, когато сте 47 левел, идвате пред този, си взимате един квест и ви трансформира в него. Дава ви първо един клип и почвате да пробивате напред камъните и ще стигнете. Надявам се да ви е харесал клипа. Наистина много се очудих, когато го видях. Но е късмет, че го намерих. И благодаря, че гледахте. Довиждане.